Протеста на Атака пред посолството на Турция и поклонението пред подвига на руските военни бяха широко отразени в новинарските емисии на всички големи руски телевизии, вестници и интернет сайтове. Стотици симпатизанти на Атака се събраха вчера пред турското посолство в София на протестен митинг срещу турската военна агресия срещу Русия. Лидерът на Атака Волен Сидеров, заедно с народни представители и симпатизанти на партията, почетоха паметта на загиналите руски войни в Сирия. Атакистите понесоха и венци и цветя пред посолството на Руската федерация в знак на почит и признателност към подвига на героите. В репортажа си руската държавна телевизия Първи канал разказва за митинга на партия Атака и отбелязва, че пред руското посолство в София политици и обикновени граждани са запалили свещи и са поставили цветя пред импровизирания олтар с снимките на двамата загинали руски военнослужещи в Сирия. В репортажа е включено и част от изявлението на лидерът на Атака Волен Сидеров пред руското посолство. Ние сме тук, за да осъдим този агресивен и престъпен акт на Турция, която свали руски военен самолет. На 25 ноември ние внесохме в парламента декларация, в която призоваваме Народното събрание да изрази своето възмущение, да изрази своя протест по повод на този акт и да възложи на правителството да предприеме съответните дипломатически мерки. В репортажа си руската телевизия РТ отбелязва, че в протеста пред турското посолство в България, организиран от партия Атака, са се събрали над 200 души. Популярната руска телевизия подчертава, че участниците в протеста са носили български, руски и сирийски флагове и са скандирали „Възмездието е неизбежно“ и „Русия, ние сме с теб“. Вестник Комсомолска правда акцентира на думите на Волен Сидеров на протеста пред турското посолство в София, че подобен варварски акт е недопустим. Руският делови вестник Взгляд също съобщава за протеста на Атака и показва снимки от митинга. Най-голямата руска информационна агенция ТАСС също съобщава за протеста на партия Атака и цитира част от речта на Волен Сидеров пред турското посолство. Протеста на Атака и поклонението пред подвига на руските военни широко са отразени в десетки информационни сайтове от различни райони на Руската федерация.